Сезон 2, ден 3, точно така, друсане на сланинки. Започва се. Започваме с друсане на сланинки, като се завърнахме към старото въже и сланините доста се друсат, ама че те сама, така че няма ядове. Също така, първи ден, в който вали, докато тренирам, обаче ние сме си на сушинка, така че няма ядове. Това са едни от последните ми серии. Едвам. Повечето не са с колкото трябва повторения, понеже съм измъчен от всякъде и просто нямам силички и едвам дишам. Последни серии са тъй, че надявам се, в смисъл видеото да ви хареса, нали? По принцип са първи серии, са пълни и всичко, но този път нямах избор, просто всичко просто ми изтръпна. Особено при едно упражнение, което ще ви покажа, което просто и доста греша, също в едно дадено упражнение. Тук може би много отклонявам лакътя от самото тяло, трябва да ми е по-прилепнат към тялото, предполагам. Съвети, които са ми давали преди, от тях зная. Също така, ще ви помоля, ако сте стигнали тук до видеото, искам да ми кажете с еквипмента, който виждате и който съм използвал до сега във видеята, кажете ми какви упражнения мога да правя за крака, освен клекове, тъй като това е едно от най-лесните. Има ли нещо, което може да ми помогне за крака и по какъв начин да го направя в моята ситуация, тъй като са прекалено много неща за ръце и ще развием много ръцете, а краката ще ги оставим на задно място, въпреки че те с тази тежест достатъчно си тренират и през деня. Но общо взето искам да знам от вас какви упражнения мога да изпълнявам. Да, клековете трябва да ги включат, тъй като ще помагат доста. И да, общо взето. Тук започваме с моята грешка. Ето, не мога да нацеля. Просто клоня на една страна и не осъзнавам докато го правя, което е голяма грешка и може да доведе до нещо, ако тренирах с по-големи тежести, можеше да направя някаква беля, но тези не са толкова тежки. Но като за трета серия доста си тежат. Ето тук. Тук вече силичките ми отиваха. Това упражнение го подценявах винаги, когато ходех на фитнес, но явно съм го правил с по-малко килограми. И това е последното ми упражнение, където, както виждате, пак едната ми ръка е не на правилното място и явно това може да ми доведе лошо нещо. Така че може би ще си направим някои маркери, ще си отбележа с нещо и просто да маркираме, за да става по-добре. Това беше от видеото, надявам се ви е харесало, ако е така, удрете по един лайк, коментирате, подкрепяте и така.